Казвам се Ясен. Градината е на 2 години. Този юни ще стане 1 година, когато посреща посетители, а от 2 години я създавам. За 2 години градината израсна пред очите ми. Буквално я създавах от едно голо петно, което беше обрасло с диви дървета и с бурени. Така че страшно много се промени. И според мен живота в градината не спира от сутрин рано до вечер късно, дори понякога на прожектори. Поливам. Зависи от сезона. През лятото наистина до много късно вечер поливам. Ставам много рано. Така че наистина по цял ден се грижите. Ако ме няма 1 месец, много от растенията биха загинали буквално. Тъй като има видове, които е необходимо да се поливат по няколко пъти на ден, особено през летните горещини, тъй като те са по-влаголюбиви. Най-вероятно биха израснали много плевели. Определено не ми харесва това, което си представям, че би се случило за 1 месец, ако ме няма. Понякога мисля за градината, за конкретни растения, за грижата покрай тях. Понякога се отнасям някъде на по-далечно място. Не, че не искам да бъда в градината, но по-скоро мисля за едни такива нещица, които ме измъчват понякога. И понякога, когато съм сам, мисля за тях. Не знам точния брой на дърветата, които съм посадил през живота си, но от много ранна детска възраст го правя. Много дървета съм посадил. Дори имаше един период в живота ми, когато имах повече свободно време и може би вярвах повече, как да кажа, не че сега не вярвам в доброто, но вярвах, че мога сам да променя много неща. Впоследствие разбрах, че не е точно така. Та в този период, когато вярвах повече, съм събирал жълъди и съм ги засаждал на голи поляни и баири, за да могат да поникнат. Така че наистина много дървета съм насадил, не знам точната бройка. В момента се намирам в един етап от живота си, в който буквално и смело мога да кажа, че градината осмисля живота ми. Не бих казал, че е всичко за мен, но наистина означава много. Не знам какво бих правил, ако не се грижа за нея и не продължавам да мечтая и да творя в нея.